Онзи си намерил еди си каква приятелка и отишъл с нея на кино и после излезли от кинозалата потресени от киното, което поредният филм предложил на своите зрители. На мен не ми харесва, на мен изобщо не ми харесва, мили, аз не съм за това кино, не ми харесват такива комерциални, такива блудкави, такива нови филми, не ми харесват. И аз се успокойма, виж каква хубава екшън комедия беше. Виж каква хубава екшън комедия. Никой не може да ти я предложи. Аз мога да ти предложа нещо по-хубаво, но това чак вкъщи. Не сега. Наслаждавай се на киното, наслаждавай се на изкуството, наслаждавай се на драмата, на сатирата, на екшъна, на комедията, на трагикомедията. Ами те, ако те зарежа, сега какво ще стане? Ще отидеш да си намериш някое по-хубаво, по-красиво, защото ти вече не ме намираш за привлекателна. Еми ако се намеря, намеря си. Какво пък? Така ми се пада. Така ми се дава отгоре. Дава ми някой. Дава ми. Дава и не спира да дава. Ама не трябва само да даваш. Трябва и да се взимаш. Трябва и когато взимаш да даваш нещо от себе си. Но някой ми дава. Дава ми. Пада. Падат камъните долу падат и си остават долу. Какво? Като дава да дава. Това е.